Здравейте! Тази седмица актуални са сватбените изложения през уикенда на 23 и 24 ноември. Едното е в София, Wedding Expo Alegria. За него има публикувана вече подробна програма. Част от програмата е в събота. Се започва с лекция как да изберем сватбен фотограф. Имаме ли нужда от втори фотограф? По-нататък, защо сватбената декорация струва пари? Допълнителни ефекти за вашата сватба, тежък дим и осветление, тенденции в бучинската мода и така нататък. През втория ден на неделя част от лекциите са презентация на видовете сватбени торти, големини, актуални цветове и дегустация по време на семинара. Може да дегустирате сватбени торти безплатно на това изложение, няма нужда от записване на час или подобни. Следващата лекция – най-често допускани грешки при организацията на една сватба. Звучи интересно. Пет неща, които трябва да знам преди да избера перфектните бижута и аксесуари. Сватбени тенденции при цветното осветление. И модни тенденции в булчинската мода за 2020. Това са част от темите. Също така, може да си запишете час за пробен грим и пробна прическа. Има публикувани таблици, които ще сложа също и в коментарите и в информацията под видеото, за да си запишете час, ако искате. Информацията, която имаме от изложението е, че пробният грим е на цена 20 лева без мигли и на цена 30 лева с мигли, като го прави гримьорката Виктория Драганова. Другото изложение, което се провежда във Варна, също е през уикенда и е публикувана програмата му. Първия ден от 11 до 18.30 часа има демонстрация на най-новите тенденции в сватбените прически. Край на ден първи. И ден втори от 11 до 17.30 демонстрация на прически за гости на изложението. Безплатни пробни прически. Това е програмата. В същото време част от изложителите са Енис Озунов фотографи, бижута Белисима Мерими, сватбена агенция Пертито, сватбена агенция Флореста, Ice Arts, ледени фигури, звучи интересно, сватбена агенция Стилеза, клуб по спортни танци, Dance България и така нататък. Ако някой от вас ходи на изложението, ще се радвам да напише коментар и да разкаже кое е харесало, кое е било полезно, колко време е отнело да обиколи, да разгледа, с какви професионалисти се е запознала, които са и допаднали. Споделете информация с другите булки, ще е интересно за всички. А също така една от нашите булки беше поснала предложение, ако искате да се срещнете, става въпрос за изложението в София, да се срещнете на по кафе, да си обмените впечатления, кое ви е харесало, какво смятате за изложението, за изложителите. Така че може да се възползвате от това, да се запознаете и да си обмените полезна информация. Това е за сега. Пишете какви са впечатленията от изложенията, тези, които ходите. И ви пожелавам да са ви полезни, интересни и да намерите вашите хора, вашите партньори на тези изложения. Чао, до скоро!